Здравейте! Това ще бъде новата ми поредица Manager Mode или Career Mode с някой отбор, този път ще ви дам вие да изберете, който кажете. Предпочитам да е от Англия, Франция също става, Лига 1, Лига 2, където искате. Така, Германия също. Италия също става. Почти всяка държава става, но предпочитам да е от Англия, Франция, Германия, Италия или Холандия също може. Холандия, ПСВ, Станислав Манолев. Така казвам, че от Холандия също може. Става от Полша. Ако искате, но там може би няма да е толкова интересно. Португалия също, Ирландия, Русия ще е интересно също, защото там има доста отбори. Саудитска Арабия, Шотландия, Испания. Швеция. Така. От която държава искате, ще ви остава време да решите. Така, поне няколко дена може да. Кажете вие с кой искате. Няма значение слаби или силни. Почвам нова поредица, защото старата ми с Евертън нямаше голяма гледаемост. Сега предполагам, че ако вие си изберете отбор, ще има по-голяма. И така. Това мисля да е всичко за този епизод. Благодаря и изберете си отбор.